Давай! Давай, момче! Тъчево! Тъчево! Айде! Давай! Ти си изверг, машина! Браво, изверг! Само една истински изверг мога да направя. Позирувам! Това една машина мога да направя. Тъчево, бе! Аре, бе! Не, това е невъзможно. Не, тъчева, чева. Ти си просто изверг. Ти си дело. Истински изверг. Сил, въртеш на бирания. Сил, брате. Сил, брате. Сил, брате. Сил, брате.